Нормално е да няма много активност за това време на годината. Все още може да се изтиска нещо от тази година, ми се струва. Днес сме 11-ти. Мисля, че ето тук така 18-ти, 19-ти, 20-ти някъде може да се търгува. Тя не е, нали, чак кой знае какво, но поне тази седмица мисля, че може да вземем нещо. Какво имаме тук сега при Канада? При Канада имаме, тук колегата е казал първи, това е било на седми. Много коментари са се появили тук напоследък. Така. Тръгна преди 4 дни, каза той. Изсипа вече на ноември, декември, така. Така, но това са преди 3 дни и преди 4 от тогава Канада направи така по-различно движение. Трябва да видим точно как се е случило това нещо. Канада. Сега вероятно би трябвало да има това предвид. Ето тук, да. И след това хубаво тръгна, ама после се върна, така че още не се знае. Сега това тук много хубаво се връзва, нали, с тази линия, ама просто нека да изчакаме да видим. Така, тук на М15 двоен връх, това хубаво е, че му е станало на колегата, аз не съм го гледал, сега да не го гледаме на тази малка графика. Мисля, че друго няма тук, което да видим. И ще използвам случая да ви покажа малко как върват нещата с роботите. Сега първо какво да ви покажа. Чакайте да видя. Ами добре. Да видим едно по едно. Някой, ако има хубав, така, не хубав, ами някакъв елементарен UPS, нали, който, нали, не му трябва, може да ми звънне, защото търся сега покрития роботи, няма как без UPS да върват нещата. Така, сега тук ще ви покажа тези неща, които съм напускал от едно време. С роботите. Сега пък не ще да влезе. Така, що така не ще. Сега трябва да стане. Тези сметки съм ви ги показвал, мисля, че почти всичките, те си върват добре. Това е тази сметка, където върви робота Blessing, но на различни валутни двойки с различни сетове, т.е. настройки. И сметката върви повече от хубаво. Чакайте, сега ще се опитам да ви покажа и някаква по-така статистика, защото иначе няма голям смисъл да ги гледаме. То е важно във времето статистически да се проследяват нещата. Но това, което е интересно, ще се опитам да ви го покажа. Само един момент, така да видим. Това коя сметка е така. Ето я. Добре. Значи тук съм пуснал този робот Blessing, който така работи. Сметката е реална. Има, първоначално сме почнали с 1000 евро в случая. И това кога е било? Те 1000 евро са сложени ето тук на 1 ноември. Хубаво е, че е на 1 ноември. Да отчитаме до момента месец и нещо са минали 34%. До момента, което никак не е зле, разбира се, пак казвам,
такива роботи и много от роботите, те са така рискови до, такава, до такъв смисъл, че може да фалира сметката. Разбира се, ако владеете робота и го настроите подходящо, никога няма да фалира сметката. Ето вижте сега тук, където съм го пуснал. Значи има една защита на сметката до 50%. В случая мога да я направя и, нали, колкото си искам, т.е. ако спадне сметката с и колко си процента, робота да спре да търгува. И по този начин това е една такава защита, която съвсем спокойно човек може да използва. След това е тук, кога да спре да търгува, това е когато вече има текущи сделки и те, нали, надвишават 10%. Ето го. Значи, ако загубим, ако загубата стигне повече от 121.39 евро, ще затвори всички сделки, ще приеме тази загуба от 121, в случая става дума за паунд долар, на един час ще поеме тази, така и става, между другото, това, което се губи е от паунд долара, тук, ето вижте, айде ще ви го покажа и после на статистиката, ама ето го, тези загуби, те са от паунд долар, тук нещо, настройките не са ми много хубави, това са едни все файлове, които съм купувал отдавна, но при паунд долар не работят, въпреки това имаме 35%, което едно вече аз го малко го коригирах днес, ще видим как ще се отрази по-нататък, по-нататък ще ви покажа и по-така сериозна статистика тук. Ползва, примерно тук може да го нагласите да ползва част от сметката, в случая той ползва само 10% от сметката. Тоест този робот тук, където е пуснат с при паунд долар на един час, той ползва само 10% от сметката, т.е. в момента 130 евро ползва, а не цялата сметка. И по този начин имаме защита, но вижте, когато търгувате, щом сте пуснали сделка, нямате реална, нали, 100% защита, никаква, нито стопове. Ако искате да слагате днеска, пак там ми попадна някакви писания, че тия, дето не слагали стопове, не може ли да търгуват и нищо не разбирали. Ами не е така. Тези, които не преценяват риска, те не могат да търгуват. А тези, които не слагат стопове, ако преценяват риска, те са едни от най-добрите трейдери, трябва това да ви кажа. Но да не се отклоняваме. Сега тук този робот има и управление на капитала и, нали, други неща, които аз сега в случая не използвам. И тук има допълнителна информация, която така може да се чете. В случая нямаме отворени сделки, за да видим, но айде да отидем някъде, където има отворени сделки. При паунд йена нещо май не включва. Ето тук при йената. Значи при йената той ползва така 100% от сметката. Така е, нали, нагласен на робота и ще спре да търгува, ако натрупа загуба от 1300. Това трудно ще стане, но е възможно да се получи. Тоест почти цялата сметка ще бъде, нали, изгубена, ако йената нещо заоре. Сега това, което е тук, е, че имаме, че започваме с 0,3 лота, един цикъл от сделки и в момента какво? Тук чакайте сега, имаме 3 села, които са общо за 0,18 и тук не се вижда много добре по-нататък. Максимален drawdown пише, ама как да го направя да виждате? Ето го, максималният drawdown до момента е 4,66%, което е в рамките на приемливото. Това е, нали, тук, а това е в пари, в 68 евро в случая. Така, има тук много сделки, не много, ами има 2-3 сделки общо за 0,18 и така. Drawdown на текущия е 3,26, рискува се 100% от акаунта в случая, нали, тук при тази йена. Тук при еврото, мисля, че има сделки. Да, има сделки при еврото. Тук 50% от сметката се рискува. Тук това е пак при еврото. И тук е швейцарския франк, където тук има
Има една изделка, да, има една сделка за сел с 0,03. Тя ето тук от това ниво. Сега в момента е на така сериозен минус. От, ето тук се вижда, нали, колко е минуса. В случая е 57 пипса, 15 евро се губят в момента. Стоп лоса е на 17, т.е. за малко е, нали, за малко още може би ще удари стоп лос, въпреки че той не го поставя, той го е поставил тук горе, тази линия само, това не е стоп лос, това е просто една линия, която индикира нещо в робота, но има един виртуален стоп, който, нали, в момента сме доста близо до него. И ще спечелим обаче само 1,47 в случай, че бъде достигната ето тази линия. Този робот е така, при него риска и печалбата са малко относителни, защото е грид, но за това някой друг път ще говорим повече. Сега това, което ще ви е интересно, е самата статистика. Какво стана сега, защо не я показвам на статистиката? Би трябвало да е тази сметка. Така, ето го, 34% до момента дава. Може да гледаме много неща тук, свързани с това, но ето такава е кривата на нарастване на капитала, което е добре, нали, когато е така на 45 градуса и няма много резки движения. Дролдауна, имало е един момент, доста критичен. Това тук е било на 12, може и да го видим защо е било и при кое, където, нали, половината от сметката е можело да отиде, но тук мисля, че беше някаква моя грешка, както и да е, нали, преживяли сме го. Но това е, нали, ситуацията. Сега, ето го, това е в абсолютна стойност, 260 евро е спечелил през ноември, 80 до дек... за декември до сега, като промяна, нали, в проценти е 26 към 6 сега. И това е. Тук, ето това е интересно да видим. Ето го сега. Значи единствената загуба е при паунда, и то така има 27 сделки и доста от тях са загубни. Като в пипсове имаме загуба и при паунтия, но пък излизаме тук на положителен баланс от всички сделки. Най-добре се представя при еврото, но и риска беше най-голям. Там аз сега намалих риска. И това беше, може би, причината, нали, тук за този големия дролдан, който е бил на 12. Ще го видим на 12 ноември какво е станало. Но паунда, той паунда даде, единствените загуби са при паунда така по-сериозни. Ето я историята. Ето го, тук това са загуби при паунда. До тук това са загуби други, нали, които не са чак толкова, нали, кой знае какво. И предишните загуби са пак при паунда някъде. Няма да видим точно къде беше. Ето тук, ето това. Са загуби, така наистина сериозни. На 12 ноември какво е станало? Чакайте да опитаме да го намерим в историята. Трябва да има така една сериозна серия от сделки. Тук не. Ето тези, може би. Да, не знам. Сега да не го гледам, но просто са били натрупани и така доста загуби. Вероятно при Австралия, Нова Зеландия и при йената и при еврото, а може би и при паунда. Може би трябва да ги видим като отворени сделки на 13-ти. Тогава ще успеем да го направим, но т.е. по дата на отваряне подредим 12 ноември. И да, това е пак паунда, е причината, да. Но тук той в крайна сметка е затворил на плюс. Ето го, това са, нали, така повечко сделки тук, по-големи, по-големи обеми. Ето ги, 0,05, при паунда е 0,21. Ето тук при еврото имаме също много голямо и аз намалих обемите, вече при еврото така
така по-малко риск поемаме, но за сметка на това увеличих риска при ето тези, тук, които дават доста добри резултати. Това са Австралия, Нова Зеландия и Евро-Швейцария. Те търгуват и на 5 минути и затова при тях риска може да е малко по-голям. Като експозиция също в момента може да се види, но това е тук преди 23 минути ситуацията, която се дава. Ето експозицията в момента, еврото и йената имат така сравнително големи минуси текущи, и при швейцарския франк. Други сделки няма отворени. Като обеми, ето ги тук обемите, най-големия обем е при йената, който е отворен. Ето тук така може да се получи някаква по-голяма загуба, която е сега, може и да го видиме това. Нали? Няма проблеми. Къде е йената? Ето я. При йената имаме, ето тук продажби, на продажби сме на йената, защото сега тренда е нагоре, но пък е бил надолу и е обърнал. Това е което се е случило. Сега на нас ни трябва някакво връщане, което да оправи нещата. И ще видим дали ще получим такова връщане, иначе ще продължаваме да отиваме да трупаме загуба. И в един момент тази загуба ще трябва да бъде затворена. В този случай ще загубим какво? Ще загубим 51 евро ще загубим, ако сега, нали, приемем загуба. Така. Добре, това робота, той ще си го направи. Добре, ми да видим и другия тук, който работи. Значи, това е този 9-5. Това е Хаос Грид 4 и 5 ниво. Доста хубаво работи. Сега днес тук затвори, ето точно ето тук. Това днеска гледах и това е интересно тук да се знае. Ето го по Хаос Грид, вижте колко точно се получават нещата. Ето е тази сделка. Тази сделка е с по-голям обем, която, нали, примерно, можеше да направи критично нещо. Ето я къде е затворила. Вижте, абсолютно точно в края на движението. И ако погледнете тази, тук точно където, нали, е затворила тази сделка, ето тук имаме едно сериозно ниво на подкрепа. И точно 40 пипса се падат ето тук. И виждате, така и става. Сега за сега еврото обръща, т.е. връща, не е обърнало, но връща и виждаме, така че точно в момента, в който е достигнато максимума на движението, сделката е затворена. Това значи 100% ефективност на изхода. Това е един статистически параметър, по който също се измерва майсторството при отварянето и затварянето на сделки. Гледа се ефективност на входа и на изхода и измерва се в проценти. В случая имаме 100% ефективност. Тоест, взето е всичко от движението като изход. От вход, нали, ние сме влезнали тук и това са тези 40 пипса, които също са така доста ефективни, защото при преодоляване на ето това ниво, то е преодоляно в движение, т.е. сделката е сключена малко 2 пипса по-надолу и 40 пипса идват ето до тук някъде, като сложите и спре да стават 41. Така че това е красотата специално, нали, тук в тази стратегия, тя също е гридова стратегия, Хаос Грид. Виждаме как добре се развиват нещата. Тук обемите са по-малки, т.е. риска е по-малък. Сега в момента вижте колко много свободен марджин имаме, но някакси още, нали, не искам тук да надувам риска. Това е също реална сметка. Имаме доста добър резултат. 30% е, но тя е отворена малко по-рано от тази, която преди гледахме. Тази сметка е от 15-10, т.е. половин месец повече работи. Сега ще видим и тук като статистика, нека да я видим. Хайде, ето. Вижте каква красива линия. Това е линията на растеж, но линията на профит е още по-красива. Вижте колко добре върви. 30%, така до преди 2 часа е, нали, това е което отчело, мисля, че сега е малко повече.
Няма да видим тук колко беше. Ами, да, 30, много повече, но тук тези като е точно 30% имаме. Сега тук drawdown е съществено по-малък. Ето го само 5% към 40 и там колко беше, почти 50%, тук е само 5% максимално, даже няма и 5, 4,4. Тоест тук съвсем спокойно може да получиме 6 пъти, не, ами 8 пъти по-голям резултат и drawdown ще бъде като на предишната, нали, на предишната сметка, на предишния робот. Сега, дали са много 20% на месец или са малко, нали, всеки сам си решава. Но това е тук с цел експеримент, тук целта не е, нали, да се получава някаква печалба, съвсем спокойно може да се повишат обемите. Тези две стратегии, т.е. House Grid четвърто ниво и House Grid пето ниво, е хубаво да работят заедно. Може да работят и по-отделно, но добре е да работят заедно. И така. Сега като общо, като резултат, тук само еврото се търгува, така че няма кой знае какво да видим тук. Имаме 93 сделки. Тук имаме минуси в продажбите. Така сме на минуса, в покупките сме на плюс. Просто така е. Нали? В момента еврото се движи. Така че има загубни сделки. Нали? Да не кажем, че няма загубни сделки, защото някой като види това и казва, а то всичко е, нали, положителни сделки. Не е така. Има и загубни сделки. Ето, нали, историята. Имаме минуси, така, но важното е плюсовете да са повече от минусите. Това е важното. Така, друго, какво може да видим от статистиката? Тук експозицията в момента, тя е, а тук тя не може да се види сега, но няма кой знае какво повече да се гледа чак толкова. Но и прекрасно върви тази сметка, ако питате мене. Тази крива на профита така изглежда добре под 45 градуса. Кривата на баланса е малко по-полегата. И затова казвам, че съвсем спокойно може да и на растежа, разбира се, те са еднакви. Казвам, че може съвсем спокойно да се слага повече риск, т.е. с повишаване на обема. Ето тук в робота, сега в момента е 0,01. Аз ще изчакам още малко и ще го повиша. Тук има, този робот е направен, има и някаква такава, как се казва, болт на български, настройка или режим да кажем, който се казва Turbo. И тук специално този робот няма управление на капитала, но иначе е по-новия, той има управление на капитала. Това е ниво 5. При ниво 4 имаме същото. Абсолютно същото тук. Добре, еми, това са тези два робота. Тук това са другите, които сега не ми се коментират. Те са на добро сметка. Те също върват, но нищо интересно няма, нали, при тях. Резултатите са същите, само че са на демо. Има и други роботи, които те всъщност там, те са общо взето същите. Това е, нали. В скоро време ще пусна и повече сметки, така, с малко по-различни настройки, буквално днес-утре, защото има много голям интерес към тия работи. И добре, нали, всеки, нали, сам си избира по какъв начин да търгува, как да инвестира, но има някакъв, така, на успешните роботи има така някакво повишени интереси, затова ще се опитам да обръщам повече внимание на тях. Лично за мен те не са, нали, много интересни, нещо, което така доста работа ми създава, защото така хората си мислят, пускам робота и той работи и изкарва пари, ама не е точно така. Ако искате да ви върви както трябва, е хубаво най-малкото статистиката да следите, да променяте настройки, защото не е все едно дали ще спечелите 20 долара или примерно 100 долара. Такъв е случая сега, в случая ето тук.
в този робот, от тази статистика, която гледаме, ние спокойно може вместо колко сме спечели тук, 300 долара, да спечелим 4-5 пъти повече. Айде, там няма сме чак толкова спокойни, може би, но 2-3 пъти повече можем да бъдем съвсем спокойни. Тоест, не е все едно дали ще спечелите 300 долара или 600 долара. И съвсем не е все едно. И затова, ако искате наистина да отделяте така внимание и това да ви е така сериозна част от вашата дейност, трябва да отделяте внимание на статистиката и да се научите първо как да разчитате статистиката, как да определяте риска и оттам вече как да, така, да ги прилагате тия неща, разчитайки самата статистика, да взимате оптималните решения. Защото, нали, това е целта, да спечелим повече с еди колко си пари, да спечелим повече за по-кратко време, без да поемаме излишни рискове. А това става с усилия. Не може просто е така да го пуснете и той да си работи. Дори да го оставите там, има сега вече възможности за управление на капитала в самия робот да се вгради, и то е вградено вече в по-новата версия. Но дори и тогава трябва да разбирате какво правите и самото управление на капитала, да разбирате защо точно по този начин действа и да го следите и да наблюдавате пак статистиката и да видите дали всичко е наред, дали няма да е по-добре по друг начин. Така че това си е една работа, която не може да се пренебрегне. Не е да го оставиш и айде, нали, живи здраве. Добре, ами това е за сега. Друго не се сещам, ако имате въпроси, казвайте, ако не, другия път или пишете, ако има нещо. Ще мисля, че утре ще имаме, утре какво, утре сряда, мисля, че утре ще бъде следващия вебинар, следете, ще има съобщение в групата. Това е за сега, чао, приятна вечер, успех ви пожелавам, чао, до следващия път.